Господин Еленко, каква е вашата оценка за работа на Общинския съвет? Какво показва вашия анализ? Вижте, че моя анализ е анализа на който да от общинските съветници. Не смятам в момента, че може да даде една обективната оценка. Една обективната оценка ще дадат жителите на община Свиленград за работа на Общинския съвет през тази една година от мандата. По отношение на това, което сме свършили в Общинския съвет, сме приготвили цял доклад, който доклад беше представен на всички медии днес. Аз не смятам да го коментирам. Всеки един от вас може да го прочете и да направи съответното резюме и да го представи на жителите на община Свиленград. Но в крайна сметка се случва така, че имаме един много работещ Общински съвет. За тази една година има направени 24 заседания на Общинския съвет, което означава, че ние всеки месец сме работили по 2 пъти. Така или иначе, може да направите справка за решенията и ще видите, че за една година ние имаме приети над 400 решения на Общинския съвет. Вижда се и от докладната записка на кмета на община Свиленград, че голяма част от решенията, които ние сме приели, са изпълнени, на друга част в момента се изпълняват от общинска администрация. Основно работа ни е свързана с приемането на решения за кандидатстване на община Свиленград по оперативните програми на Европейския съюз, с подготовката на договорите, с продажба на имущество, което е на община Свиленград и да разпореждане с такова отдаване под наем или отдаването им под друга форма, с набиране на всички възможни варианти и начини на средства към общинския бюджет, така че общината не да стои спокойна през настоящата година. Това, което мина през 2012. Видяхте, че през тази 2012 година имаше една тежка ситуация от февруари месец, когато стана наводнението в Гебран. Тогава Общинския съвет заседаваше също извънредно 2 пъти, тъй като трябваше да се разпределят средства, които средства трябваше да са за жителите на квартал Гебран, засегнатите по улица Крайрешна и улица Граничар. Бяхме просто тогава модел за работа по време на такива бедствия. А другото, което искам да кажа изцяло за общината, че през тази една година, поне това, което аз виждам, което искам да ви кажа в заключение, че община Свиленград е модел за управление в момента в България. Тогава, когато общинска администрация и Общински съвет работят заедно, подкрепени от страна на държавата, нещата се случват. Благодаря.